Локомотив София имаше ситуациите, няколко възможности, но в крайна сметка отстъпи минимално срещу ЦСКА, но защо отбора не успя да вземе повече от днешната среща? Сега ще разберем. Господин Достанич, какви бяха проблемите днес в Локомотив и въпреки загубата, доволен ли сте от начина, по който отбора игра срещу ЦСКА? Гледайте сега, ми прво полувреме влезли сме много зле во мача, много подари сме топки на тях. Просто това нисам искал да видим. Направили сме едно прво полувреме, според мене, кое може би много слабо. Да, той казвах и на футболистите. Излезли сме след това второ полувреме, бяхме много по-добри, това е како искамо да виждаме, дадоше всичко од себе. Просто мислим да футболисти в второ полувреме давали со всичко од себе. Минули мач, сега пак направише силно второ полувреме и това ми харесва. Честито на ЦСКА, заслужена победа. Това е. Липсваше ли Аралица в днешния матч? Излязохте реално без чист централен нападател. Да, прво полувреме. Второ, сменихме нещата, просто Анте много значи за отбора. Много значи за отбора и преди мача знаем, не искам да взема ризик с него, защото той е контузован. Сега имamo малко време, најважно е да направиме една хубава рекуперација, защото имаме у неделю мача, да са всички здрави и да можем да направиме една хубава мач у неделю. Хващам се за вашите думи. Следващия матч е в неделя. Вече идват важните, всеки матч е важен, но пък наистина решаващите матчове, защото и конкурентите в класирането печелят точки. Това внася ли допълнително напрежение в Локомотив? Па със сигурност, али ми просто играмо матч за матч. Ми нямаме друга възможност, знамо за какво става дума. Всеки един матч мора да даваме всичко от себе си. Мислим да са днеска футболисти се опитали да дaju. Това е. Знамо да ЦСКА да е силен отбор, играмо наванка, опита съм се направимо всичко възможно, нещата не вършеше както трябва първо полувреме, нели казах. Второ полувреме, мисля да сме равностојно направили, имали сме нека положение. Това е. Благодаря. Мерси.